потребители на VBOX и може би YouTube. Аз съм на Владехи и тук с мен е Player 7. Извинете за прецаканият монитор, просто докато вляза в играта. Така, значи не се виждам много добре тук картите, нали горе, но надявам се, че няма проблеми. Това може би е първи епизод от драмата Yu-Gi-Oh! Така. И това не знам какво прави, защото ми е нова картата. Къде съм комп? Добре. И да, само секунда. Ще се върна след минутка. И така. Той е... Не, няма да го обиждам пред камерата. Понеже каза, че се е появил в неговия ялов комп. Не. Объркахме картите. Мисля, че сега е момент така да се абонирате за мен. И тогава ще станете истински джедайчета. Ако това съм го качил в YouTube, долу в описание ще дам линк към профила към VBOX. Как да се изразя по друг начин. Добре, някакво е карти, които да го унищожа този первезник. И Марто, ако гледаш това, знам, че е голям смях. Унищожи са. Да ти така, но... И ще загубя Джои. Следващия епизод ще се бия... Следващия епизод ще се бия с Player 7. Не знам какво прави. Добре, мисля да е това края на епизода. Защото съм бот. И се предавам. Благодаря, че гледахте това клипче. Абонирайте се, ако желаете за мен. В следващия клип няма да се бия с този олигофрен, а ще се бия с другия олигофрен на име Player 7. Абонирайте се също за него или за Митко Дона геймплей и моля ви пишете на коментари той да продължава да качва клипчета. Благодаря, че гледахте. Аз бях на Владехи.